това видео ще научим как да намираме разстоянието между всеки две точки в нашата Х, Y координатна равнина и ще видим, че това е наистина просто едно приложение на Питагоровата теорема. Нека да започнем с един пример. Да речем, че имам точката, ще направя в по-тъмен цвят, за да можем да я видим на милиметровата хартия. Нека кажем, че имаме точка 3, минус 4. Ако трябва да начертая, ще отида до 1, 2, 3, след това ще сляза надолу с 4. 1, 2, 3, 4, точно там е 3, минус 4. И да кажем също, че имаме точка 6, точка 0. И така, 1, 2, 3, 4, 5, 6 и след това нямам никакво придвижване в Y посоката. Ние просто оставаме на оста Х. Y координатата е 0, така че това е 6.0. И това, което искам да намеря, е разстоянието между тези две точки. Колко далеч е тази синя точка от тази оранжева точка? И ако не виждате триъгълник, нека го начертая за вас. Нека нарисувам триъгълник. Нека начертая този триъгълник там, ето така. Нека всъщност направя няколко цвята тук, просто наистина да има смисъл. Ето го нашия триъгълник. И вие можете веднага да разпознаете, че това е правоъгълен триъгълник. Това точно тук е правъгъл. Основата върви направо, отляво надясно, дясната страна отива право, нагоре и надолу. Така че ако просто намерим колко е дължината на основата и колко е тази височина, бихме могли да използваме Питагоровата теорема, за да намерим тази страна, страната, която е срещу правия ъгъл, хипотенузата. Това тук, разстоянието е хипотенузата на този правоъгълен триъгълник. Нека да запиша това. Разстоянието е равно на хипотенузата на този правоъгълен триъгълник. Нека го начертая малко по-голям. Това точно тук е хипотенузата. И след това имаме страната отдясно, страната, която отива право, нагоре и надолу. И след това имаме нашата основа. Сега как ще намерим? Нека наречем това D за разстояние. Това е дължината на нашата хипотенуза. Как ще намерим дължините на тези страни, на тази страна, нагоре и надолу и страната на основата тук? Нека да погледнем първо основата. Колко е това разстояние? Можете дори да го преброите на тази милиметрова хартия, но тук, където е Х е равно на, нека го направя в зелено, в Х е равно на 3, а тук сме в Х е равно на 6, нали? Ние просто се движим право надясно. Това е същото разстояние, като това разстояние там. Така че, за да намерим това разстояние, това е буквално крайната Х точка. Така че разстоянието тук ще бъде 6 минус 3, нали? 6 минус 3. Това тук е разстоянието, което е равно на 3. И така, намерихме основата и само да си припомним, че това е равно на изменението Х. Това беше равно на вашето крайно Х минус вашето начално Х. 6 минус 3. Това е нашето делта Х. Сега, точно по същата линия на разсъждение, тази височина тук ще бъде вашето изменение в Y. Тук горе вие сте в Y е равно на 0. Това е един вид, където свършвате. Това е вашата най-висока Y точка. А тук вие сте в Y е равно на минус 4. Така че изменението в Y е равно на 0 минус минус 4. Вземам просто по-голямата Y стойност минус по-малката Y стойност. По-голямата стойност на Х минус по-малката Х стойност. Но вие ще видите, че ще го повдигнем на квадрат след секунда, така че дори ако го направите по другия начин, вие ще получите отрицателно число, но пак ще получите същия отговор. Така че това е равно на 4. Вие дори можете да преброите на милиметровата хартия, ако искате. А тази страна е равна на 3. И сега можем да направим Питагоровата теорема. Това разстояние е разстоянието на квадрат. Внимавайте! Разстоянието на квадрат ще бъде равно на това делта Х на квадрат, изменението в Х квадрат плюс изменението в Y на квадрат. Това не е нищо фантастично. Понякога хората наричат това формулата за разстоянието. Това е просто Питагоровата теорема. Тази страна на квадрат плюс тази страна на квадрат е равна на хипотенузата на квадрат, защото това е правоъгълен триъгълник. Нека да я приложим с тези числа, числата, които имаме под ръка. И така, разстоянието на квадрат ще бъде равно на делта Х на квадрат, е 3 квадрат, плюс делта Y на квадрат, плюс 4 на квадрат, което е равно на 9 плюс 16, което пък е равно на 25. D на квадрат е равно на 25. D, нашето разстояние, е равно на
не бихте искали да вземете отрицателния корен квадратен, защото не можете да имате отрицателно разстояние. Положителният корен квадратен от 25, което е равно на 5. Така че това разстояние тук е 5. Или ако погледнем това разстояние тук, това беше първоначалната задача. Колко далече се намира тази точка от тази точка? Тя е на 5 единици далеч. Така че това, което ще видите тук, го наричат формулата за разстоянието, но това е Питагоровата теорема. И тъй като сте изложени на всички начини, по които ще виждате формулата за разстоянието, понякога хората ще кажат, ако имам една точка, нека я наречем Х1 и Y1, така че това е само една определена точка. И нека да кажем, че имам друга точка, която е Х2 и Y2. Понякога ще виждате тази формула, където разстоянието ще го виждате по различни начини. Но ще видите, че разстоянието е равно на, и това изглежда като че има тази наистина сложна формула, но аз искам да видите, че това е наистина просто Питагоровата теорема. Виждате, че разстоянието е равно на Х2 минус Х1 на квадрат плюс Y2 минус Y1 на квадрат. Ще виждате това е написано в много учебници като формулата за разстоянието. И е пълна загуба на време да го запомняте, защото това е наистина само Питагоровата теорема. Това е вашата промяна в Х. И наистина няма значение кое Х ще изберете, да бъде първо или второ. Защото дори и да получите отрицателната на тази стойност, когато я повдигнете на квадрат, минусът изчезва. Това тук е вашата промяна в Y. И просто ви казва, че разстоянието на квадрат, запомнете, ако повдигнете на квадрат и двете страни на това уравнение, коренът ще изчезне. И това ще бъде разстоянието на квадрат е равно на този израз на квадрат, делта Х на квадрат, плюс делта Y на квадрат. Но нека го приложим към още няколко и аз просто ще избера няколко точки на случайен принцип. Да речем, че имаме точката, да видим 1, 2, 3, 4, 5, 6, минус 6, минус 4. И нека кажем, че искам да намеря разстоянието между това и 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И точката 1, 7. Така че искам да намеря това разстояние тук. Прилагам точно същата идея. Просто използвам Питагоровата теорема. Намирате това разстояние, което е нашето изменение в Х, това разстояние, което е нашето изменение в Y. Това разстояние на квадрат плюс това разстояние на квадрат ще бъде равно на това разстояние на квадрат. Нека го направим. Нашето изменение в Х просто вземате, знаете, че няма значение. По принцип искате да вземете по-голямата стойност на Х минус по-малката стойност на Х, но можете да го направите по два начина. Така че можем да напишем разстоянието на квадрат е равно на колко е нашата промяна в Х? 1 минус минус 6. 1 минус минус 6 на квадрат плюс промяната в Y. По-голямото Y е тук, то е 7. 7 минус минус 4 на квадрат. И аз избрах тези числа просто произволно, така че вероятно няма да излязат твърде точни. Получаваме, че разстоянието на квадрат е равно на 1 минус минус 6. Това е 7 на квадрат и вие дори го виждате тук, ако го преброите. Отивате до 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Това е това число тук. Това е което е вашата промяна в Х. Плюс 7 минус минус 4. Това е 11. Това тук е разстоянието и можете да го преброите по квадратчетата. Отиваме нагоре до 11. Просто вземаме 7 минус минус 4, за да получим разстоянието от 11. Така че плюс 11 на квадрат е равно на d на квадрат. Нека само да извадя калкулатора. И така, разстоянието, ако вземем 7 на квадрат плюс 11 на квадрат, е равно на 170. Това разстояние ще бъде корен квадратен от това, нали? D на квадрат е равно на 170. Така че нека да вземем корен квадратен от 170 и получаваме 13,04. И така, това разстояние тук, което ние се опитахме да намерим, е 13,04. Надявам се да сте намерили това за полезно.